При мен вече са моите втори гости тази вечер. Това е доктор Петър Чаушев, който е председател на Националното представителство на студентските съвети, както и Румен Захариев, който е председател на Организацията Съюз на младите и студентите в същия университет. Добър вечер. Добър вечер. Да започнем. Добър вечер от господин Чаушев. Каква е причината за ескалацията на напрежението в студентския град? Скоро станахме свидетели на един много свиреп побой на метродискотека Амнезия, където преди 2 години беше убит един млад човек, Стоян Балтов. Да, това е един така много тъжен факт, но ние се борим с това да не продължава насилието, въпреки продължаващия нарастващ брой на дискотеки, нощни клубове, заведения, казина. С колегата си говорихме и преди малко, в студентски град има и проституция, наркотици. Борим се това нещо да спре и от така следващите месеци ще предприемем много ясни красноречиви действия, с които ще бъдат разкрити някои от така основните схеми. Добре, казвате проституция и наркотици. Това са едни от приятните неща за забавления сред младите хора. По какъв начин ще се борите срещу това нещо, но ефективно? Ето, кажете сега конкретни мерки. Вижте, студентски град не е място за забавление, това е място предимно за учене. Въпреки така желанието на бизнеса да влезе и да го направи така втори Лас Вегас, това няма как да се случи, това ние няма да го допуснем. Необходимо да се изградят повече библиотеки, повече да се намалят тези заведения, които са в блокове. На тези места може да има студентски стаи, където да живеят още хиляди студенти. Така, господин Захариев, какво е вашето мнение по този въпрос? Ами какво е моето мнение? Оказа се, че 2 години след трагичната смърт на Стоян, в студентски град все още нищо не се е променило. Въпреки че реално заради нашите инициативи се стигна до решение на Народното събрание тези заведения, тази приватизация, тези строежи в студентски град да бъдат прекратени, да бъдат спряни и да бъде възстановена територията на студентски град за целта, за която е създадена. Вижте, ние нямаме нито образец на запад, нито на изток за нещо такова, което в момента представлява студентски град в София. Нито в Западна Европа, там където се стремим да бъдем, нито дори и в Русия, в Московския университет не е така. Значи ние сме някакъв нонсенс. Не може студент да учи, след като около него навсякъде има нощни заведения, магазини за алкохол, нощни заведения, магазини за алкохол, проститутки на втория етаж на еди кое си заведение. За какво става дума? Добре, а вие ще искате ли среща с българското правителство, с министъра на образованието, с премиера, да го запознаете с тези проблеми и да по някакъв начин те да се решат конкретно? Ето, господин Чаушев, искам да ви кажа аз също нещо. Извинявайте. Вече сме уведомили и Министерския съвет, и министър-председател за това нещо, че решението в крайна сметка на Народното събрание трябва да се изпълни и всички институции, които са упоменати в това решение, а това е решение от месец май 2009 година. То се взе след продължилите протести, декември месец 2008, 14 януари 2009, стигна се до решение на Народното събрание. Имаше специална комисия, тя разгледа всички документи, всякакви материали. Стигна се до следното заключение. В студентски град повече нещата не могат да продължават така. Предписания към всички държавни институции, като се почне от областен управител, община, прокуратура, МВР, министър на образованието, ректорските ръководства на самите вузове, защото за съжаление дори и вузовете по някакъв начин са съпричастни към това, което става. В смисъл, никой не може да се противопостави на големия икономически интерес. Господин Чаушев, вие готов ли сте на среща с министър-председателя, за да му поставите тези наболели проблеми? Именно това е проблем, който трябва да бъде решен радикално. Значи трябва да се прескочи икономически интерес на група хора, трябва да се прескочи да се гледа интереса на над 20 000 студенти, които са само... Не 20, над 50 000 студенти, 80 и нагоре, които са в София, в студентски град. Защото всеки ден стават сбивания, всеки ден стават инциденти, но до кога трябва да продължаваме да стоим на това същото положение и да очакваме да бъде някой ударен с тръба и да бъде убит поредния наш колега?
А доволни ли сте от полицейското присъствие в района? Министър Цветанов взел ли е необходимите мерки, за да се обезпечи сигурността на студентите и те да могат вечерта спокойно да се разхождат, когато ходят между алеите, когато ходят да се прибират в общежитията? Действително от миналата година има напредък, но смятаме, че това не е нужно. Това, което предприемаме в момента с министър Цветанов е промени в наказателния кодекс. Ние още май месец проведохме един национален мирен студентски протест, на който събрахме много подписи. Това беше протест срещу насилието. Искаме такива деяния да се тълкуват като опит за убийство, защото това е нещо сериозно, защото един прът в главата на някой от нашите колеги може да доведе много лесно до смърт. Свидетели сме и на студентски протести, които така все по-често ще заливат улиците на София и на страната. Уредени ли са основните проблеми на студентите и за какво имате намерение да продължавате с протестите? За съжаление, колегите са прави. Да, нека да се процесира, хубаво да се протестира, но много е важно за какво. И много е важно самите студенти да не бъдат подвеждани, така както ректора на Софийския университет ги подведе и не им плати парното и топлата вода. Да, но той каза, че няма пари ректора. Да, но пари има. Парите са в университета му. Парите всеки студент си е платил наема за общежитието на месец. Държавата е платила субсидията на месец, всеки ден по 1,15 на ден. Парите ги има, но той ги подвежда и казва, няма пари за образование. Ето затова стоите на студено в общежитията. А това е абсурдно. Парите ги има, той умишлено не ги... Къде са парите, господин Захариев? Пари за образование няма, но има за Мерцедес S-класа, за служебен автомобил. Изобщо до кога... Кой кара С-класа, господин Захариев? Вие може да проверите. Ето току-що казаха, мисля, че в Софийския университет. Аз знам, че министър има служебна кола С-класа, обаче и ректора ли има вече С-класа? Но от кога ректорите имат такива придобивки? Изобщо не само ректорите. Всеки един бюрократ в държавата се ползва с прекалено много привилегии. Не може служебни автомобили, секретарки и така нататък. Тоест, вие искате да кажете, че парите, които са за отопление на студентите, отиват за служебни екстри, за коли, за телефони, за секретарки? За командировки, отиват за семинари, отиват за... Имаше разследване на Нова телевизия скоро. Мисля, че всички го разбраха къде отиват парите. В частни сдружения, по някакви направления за дофинансиране на заплатите. Нека най-накрая преподавателите да почнат да си получават работна заплата съобразно своя труд, т.е. голяма заплата. Но не всичко да минава отстрани. Не трябва така. Господин Чаушев, аз искам да ви попитам, доколкото преди да ви поканя в студиото, така се подготвих за предаването и разбрах, че има част от схемите за източване на пари са с футболни турнири, надписване на определени футболни турнири и после доста пари потъват в някои от студентите, които ги организират. Вярно ли е това? Да, за съжаление, това е един много така неприятен факт. Това е един факт от миналата година, но лошото е, че понякога част от тези хора не спират. И в изминалите месеци имахме така сериозни опити за корупция. Така ли? На вас лично ли ви предложиха пари? Да, на мен ми бяха предложени пари. По какъв начин ви предложиха пари? Това е нещо, което компетентните институции ще разследват и случай ще бъде даден, несъмнено, на прокуратурата, но това е нещо сериозно, което е недопустимо за студентската общност. Това е факт. Ние имаме жалби, 8 жалби имаме от студенти на УНСС към Националната организация студентска. Действително, там студентите твърдят, че са били заплашвани да не се кандидатират за студентски съвет, че са били заплашвани с изпити, с общежития и че самите избори не са провеждани правилно, както и преброяването на гласовете. Именно за това е твърде възможно и тези студенти, които влизат после в общо събрание на университета, да бъдат нелегитимни. Това е много важно за всеки един университет, защото в следващите месеци предстоят избори. Това е много стряскащо, което казвате. Наистина ще уведомите ли вътрешния министър за това нещо? Виждаме, че той проявява така доста смела позиция, когато получи сигнали за корупция и действа безпощадно. Вижте, за корупцията ние също сме безпощадни и материалите ще бъдат... Те са изискани, аз бях лично на разпит, така че от тук нататък ще бъдем безкомпромисни. Може ли да кажем, че от едно малко октоподче, от едни малки октоподчета, от едни младежи, които си играят на голяма работа, отиваме към големия октопод? Ето това не трябва да се допуска, защото
както започват образованието си нашите колеги, така след това продължават в държавната администрация, продължават в фирмите, в икономиката. Това нещо трябва да се прекрати. Още на ниво университети. За съжаление, университетите са подвластни на това явление. Аз вярвам, че вие ще направите всичко възможно, за да пресечете тези порочни практики. Благодаря ви за тази вечершното ви участие в Национален фактор и ви пожелавам успех.